вече е октомври. Есента настъпи. Даже някакви страхотни дъждове, потопи. И аз избрах едно стихотворение, което е песен на Васил Найденов. На кръстопът стоя край нереална гара. Локомотив пръщи, крещи без пара, семафор черен, луна червена, разделя утре от сега и вчера. Изтича времето, тъй както шепа пясък, изтече вчера, днес, от тук нататък. Какво ни чака? Няма как да знаем. Потегля влака, пътят е безкраен. Върви си времето и полунощ вече, а спомените, те са тъй далече. Дали ще може, като в песен стара, да срещна обич на случайен гар? Дано да можем да пътуваме много. Всичко хубаво. И умната. На кръстопът стоя край нереална гара, локомотив ръщи, крещи без пара, семафор черен и луна червена, разделят утре от сега и вчера. Изтича времето, тъй както шепа пясък, изтече вчера, днес, от тук нататък. Какво ни чака, няма как да знаем. Потегля влака, пътя е безкраен. Върви си времето и полунощ вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Върви си времето и полунощ вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна обич на случайна гара? Случайна гара. Върви си времето и полунощ вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна оби на случайна гара? Ей, върви си времето и полунощ вече, а спомените те са тъй далече. Дали ще мога, като в песен стара, да срещна
случайна гара.